Какво ни прави успешни хора? И кой е най-големият ви успех във Viva Credit? Професионалното ми израстване в компанията, мисля, че е най-големият ми успех и това, че в момента оглавявам администрацията във Viva Credit. С уменията ми да обединявам колективите, да извършваме коректните проверки и оценяваме риска на компанията. Може би усърдната работа, усилията, които полагам и любовта към работата. Страшно много си харесвам работата. Тайната на моя успех в Viva Credit е, че съм много строга, но и справедлива. И всички знаят вече, че това е моето ампула и се съобразяват с правен отдел, което е в основата на успеха на всяка една компания. Това, че съм 10 години тук и успявам. И се случваме. Най-големият ми успех е комуникацията с всички колеги. 11-те години развитие в Viva Credit. Харесва ми работата с колегите, харесва ми възможността за развитие, харесва ми всичко това, което правя. Най-големият успех стартирането в Viva Credit и доверието, което ми гласуваха да започна на тази позиция. Екипа, с който съм заобиколен и хората, с които работят, защото за мен без хора нещата не се получават. Така че за мен успех е екипа, който имам. Смея да я заявя с екипа, от който съм заобиколен. Кариерното развитие и възможностите, които ми е дала компанията. Това екипа ми да е толкова голям и сплотен. Израстването, което получих личностно. Не като кариера, а личностно. Да срещна толкова много хора, с които да споделям и успехи, и емоции.